За трета поредна година в София се проведе конференция за политиките в областта на отпадъците, прилагани в страните членки на Европейския съюз. В нея взеха участие представители на повече от 10 страни. Смятам, че макар и да тръгнахме с закъснение по тази дейност, като държава и като община, вече сме наваксали достатъчно, за да можем да дадем нашия принос и добрите практики. На срещата за пореден път се обсъдиха ползите от рециклирането. По какъв начин се стимулират хората, включително и бизнеса, за това да участват активно в този процес, защото без участието на гражданите и на бизнеса няма как да се получи. Това е доброволно, това трябва просто човек да излезе, да остави пластмасовите си бутилки в съответния контейнер, хартията в друг, и затова е нужно, според мен, повече образование, повече работа и с децата в училище, и с гражданите. На събитието бяха разгледани и обсъдени европейски тенденции за управление на отпадъците и подобряване на стратегиите за рециклиране. За да победи злото, е нужно само